От утре руски газ само срещу рубли. В противен случай подаването му ще бъде спряно. Руският президент подписа указ, засягащ неприятелските държави, сред които знаете е и България. И още за газа КЕВР решава утре с колко точно ще поскъпне. А мораториумът върху цените на тока, парното и водата пада от полунощ. Какви са прогнозите? По света и у нас започва. Спецпрокуратурата влезе в ДАНС, разследват контрразузнавачи за шпионаж в полза на Русия. Това, което разследваме в момента на много места е, и ДАНС работи усилено, е точно доста голяма агентурна диаспора се образува в България, руска, която в момента почваме да виждаме, че да работят по много различни интереси. Президентът Румен Радев с коментар за данните от преброяването в Северна Македония, според които едва 3500 са се определили като българи. И това е поредното доказателство за безправието на македонските българи в Република Северна Македония, които не смеят да се заявят открито, че са българи. Руският президент Владимир Путин е подведен за хода на войната в Украина и размера на щетите от санкциите, твърди Белия дом. Мъж с фалшиви профили във Фейсбук и Инстаграм е изнудвал сексуално деца на възраст от 6 до 14 години. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. В четвъртък, 31 март. Здравейте, аз съм Даниел Михайлов. Спецпрокуратурата влезе в ДАНС. Служители на агенцията са уличени в шпионаж в полза на руските разузнавателни служби. По информация на БНТ, в акцията участват и контраразузнавачи, на които им се е наложило да разследват собствените си колеги. Николай Минков, включваме сега с последната информация. Добър вечер, Ники. Добър вечер, колеги. Прави впечатление, че докато през деня трафика тук през портала на сградата на ДАНС беше много активен, то в момента нещата са значително по-спокойни. Разбира се, към този момент, както и преди, нямаме информация дали още в сградата на Държавната агенция национална сигурност има разследващи прокурори и контрразузнавачи. Това, което знаем по информация на посвета и у нас, че сигналът за шпионска дейност от страна на служители на ДАНС е подаден от контрразузнавачи на ДАНС в специализираната прокуратура, следствие на което тя е започнала досъдебно производство и разследване. Поредният шпионски скандал в рамките на само един месец в полза на Руската федерация беше коментиран от страна на първите мъже на държавата от президента Румен Радев и от премиера Кирил Петков. Вижте. Държавна агенция национална сигурност има здрава имунна система и аз мисля, че там работят активно, така че да не допускат никакъв пробив в агенцията по отношение на шпионски дейности. Имам някаква предварителна информация, но не искам да говоря за тези разследвания преди да разбера по-точно. Това, което разследваме в момента на много места е, и ДАНС работи усилено, е точно доста голяма агентурна диаспора се образува в България, руска, която в момента почваме да виждаме, че работят по много различни интереси. Част от нещата, които ми е докладвано вече, е, че имаме и руски агенти, които са работили специално срещу разбирателството между нас и между България и Република Северна Македония. И всъщност руският интерес е бил фокусиран да няма европейско бъдеще за Западните Балкани. Нека да припомним, че на 2 март спецпрокуратурата и контрразузнаването разкриха друга шпионска връзка в полза на Кремъл. Тогава бе осветен генерал от резерва, който е подавал информация на Руската федерация за организацията и въоръжението на българската армия.
Тогава той бе задържан, а двама руски дипломати бяха експулсирани от България. Очакваме в утрешния ден българската прокуратура да даде повече информация за новият шпионски скандал. Благодарим ти, Николай Минков, за акцията срещу руски шпиони в ДАНС. И другата голяма новина днес. В полунощ отпада мораториумът върху цените на тока, парното и водата за бита. В средата на декември миналата година цените бяха замразени. За последен път токът и на парното поскъпнаха през юли. През трите месеца от началото на 2022 КЕВР определяше единствено цените на природния газ. Какво предстои от тук нататък? Според премиера Кирил Петков цената на тока след мораториума няма да се покачи. Според Асоциацията на топлофикационните дружества у нас обаче от месец май парното и топлата вода ще поскъпнат с между 13 и 50%. Причината от началото на отоплителния сезон ръстът в цената на газа е 65%. Утре КЕВР ще обяви новата цена за април. Увеличение се очаква и на цената на водата. Правителството отчита, че мораториумът е изпълнил целта си, като цените на битовите потребители не са се покачили, а за бизнеса са дадени много пари за компенсации. Притеснението на кабинета е за цените на газа. А президентът Румен Радев очаква, че правителството ще вземе всички мерки, за да бъде цената на тока поносима за българите. Цената на тока няма да се качва след падането на мораториума, прогнозира премиерът. Той определи като безпрецедентно това, което са направили, за да не се вдигнат цените на битовите потребители и помощта, която дават за бизнеса. Кирил Петков уточни, че само за април са отпуснали над 700 милиона директни помощи за тока. Каза още, че след мораториума ще дадат още глътка въздух на хората. Какво планираме след това? Другото, което единственото можем да направим, е да помогнем на най-засегнатите от тези цени, поне да имат някаква глътка въздух. И въпреки, че в момента сме вкарали над 3% от БВП-то за помощи за електроенергията, ще вкараме допълнително сега няколко над 100 милиона със сигурност, дори за великденските помощи, които ще ги дадем. Според държавния глава, мораториумът е бил необходим за събиране на информация, за анализи и разчети, за да има ясни алгоритми и решения какво да се прави. Аз очаквам, че правителството ще вземе всичко необходими мерки в най-скоро време, така че всички тези кризи, които се развихрят около нас, тези трудно за предсказване фактори покрай и войната в Украйна, да направят така, че всички промени с цените на електроенергията, на енергоносителите, да бъдат поносими за българите. Аз очаквам ефективно управление в условия на кризи с видим ефект за устойчива социална и икономическа политика в интерес на българските граждани. Президентът има очаквания към кабинета да защити битовите потребители и при излизането на свободния пазар на ток. До сега България остана единствената страна, която е защитена все още, тъй като битовите потребители останаха на регулирания пазар. И аз към час по-скоро да чуя каква е визията на управляващите, как ще решат този проблем. Това е изискване на Европейския съюз. Председателят на Комисията по енергетика смята, че мораториумът е постигнал целите си. И в момента виждаме, дори и днес, че борсите постигат съвсем различни нива. Електроенергията днес е около 200-250 лева, което е съвсем различно от това, което беше преди 3 седмици. И не се очакват сътресения и спадането утре? Не очакваме сътресения. Индикациите от КЕВР са, че няма да има шокови поскъпвания. ДПС изразиха притеснения за цените на газа. Доколкото имам информация, цената на битовите електропроизводители няма да бъде повишен, защото ще се вземе определено количество енергия, което е произведено от ядрената централа и ще запазиме бита. Но така не стои въпроса с топлофикациите, защото цената на газа всеки ден има такава динамика, че никой не може да оцени колко ще бъде повишението и колко ще бъде намалението. Цената на газа е притеснителна и за кабинета. Според премиера, вдигането на цената е добре планирана атака на Путин, на която сега трябва да се отговори с единно решение на Евросъюза. Айде сега, като сме Европейски съюз, да се обединиме и като ходим да преговаряме с Газпром, да преговаряме заедно. Общо купувача е единственият начин да се справим с Газпром. Ние сме във война в момента. Истината е, че както се случва войната в Украйна с оръжие, така се случва войната на икономиките в момента. А Русия
в този момент използва целия си лост, за да притисне, европейските страни. Кирил Петков е убеден, че едино с повладяването на цените на тока и газа са единственият път към успокояването на нарастващите цени на стоките на европейско ниво. И докато сме в темата, руският президент Владимир Путин подписа указ за търговията с газ с неприятелски държави, сред които е и България. При отказ да се плаща в рубли, доставките на синьо гориво ще бъдат прекратени. А в късния следобед стана ясно, че от 1 април тези купувачи ще трябва да откриват специални руски банкови сметки за прехвърляне на чуждестранни валути. Банката пък ще ги използва за закупуване на рубли. Процедурата за плащане е изготвена от Централната банка на Русия и Газпром и вече е подписана от президента Путин. За да купят руски природен газ, трябва да разкрият сметки в рубли в руски банки. Именно от тях ще се заплаща газът. Ако такива плащания не се извършват, това ще се счита за неизпълнение на задълженията от страна на купувача. Всички произтичащи от това последици. На международните пазари цените на петрола паднаха, след като стана ясно, че в следващите няколко месеца Съединените щати планират да освободят големи количества от стратегическия резерв на страната. Така Вашингтон се опита да спре галопиращите цени на горивата. Очакванията са първоначално да бъдат освободени около 1 милион барела, а в идните месеци това количество да нарасне до 180 милиона барела. В Германия беше активиран извънреден план за осигуряване на газовите доставки. Причина за въвеждането му е инвазията на Русия в Украина и опасенията за прекъсване на редовното снабдяване с синьо гориво. За да сме подготвени за ситуацията, обявих ранно предупреждение по силата на закона за газови регулации. Това е първата от три възможни стъпки, заложени в документа. Става дума за наблюдение на ситуацията. Към министерството ще бъде сформиран кризисен щаб, който ще формализира това, което направихме през последните месеци. Хабек прикани и бизнеса и домакинствата да се опитат да намалят консумацията на енергия, доколкото е възможно. И Китай се подготвя за потенциална енергийна криза. Страната обяви, че ще увеличи производството на изкопаеми горива. Заради високите цени на петрола и големите колебания в цената му, компанията ни ще се съсредоточи върху подобряване на енергийните доставки, както и върху възможностите за добив на нефт и природен газ. Ще се стремим към пробив в проучването на шистов нефт и газ, за да се осигурят енергийните запаси. Освен в проучване и добив, Пекин ще се концентрира и в развитието и увеличаването обема на газовите хранилища. И още за газа, добрата новина, която касае страната ни, доставките на България от Русия за април са гарантирани, тъй като страната ни е платила количествата авансово в долари, както е по договор. Това обясни източник от правителството. Междувременно е удължен периодът за изземване на природен газ от хранилището в Чирен, за да бъдат гарантирани доставките през този месец, който ще бъде последен за отоплителния сезон. И сега, за един инцидент, кола, превозваща кислородни бутилки, се взриви в час пик на оживен булевард в Пловдив. Инцидентът е станал в близост до училище. Пострадали няма, но от взривната вълна има счупени прозорци на съседни сгради. С подробности за инцидента включваме Димитър Димитров сега. Добър вечер! Добър вечер! В колата е имало 6 бутилки за кислород, 3 от тях пълни. Сигналът за взрива е подаден малко преди 10 часа от хора, които живеят в близост тук до Коматевско шосе. Тези хора след това излизат на пътното платно, като спират движението по оживения булевард. Оказва се, че при възникването на пожара в предната част на колата, шофьорът се е опитал сам да извади опасния товар. Дори е успял да се справи с две от бутилките. Една от останалите 4 в товарния отсек на пикапа обаче се взривява. Ударната вълна е толкова силна, че разпирява части от автомобила на повече от 100 метра. По информация от противопожарната служба, бутилките не са били обезопасени и са липсвали защитни елементи. Шофьорът пък от своя страна твърди, че от дълги години това му е бизнес и не прави компромиси с работата. Води се разследване. Вижте и репортажа, който подготвихме с Мариела Хубинова. Силен тътен, стресна днес преди обед жителите на Пловдивския квартал Западен. Ужас! Все едно бомба беше. Шофьорът на колата пълна с кислородни бутилки твърди, че е усетил в движение миризма на нафта. Спрял и отворил капака, за да провери двигателя. Тогава видял пламъците да обхващат автомобила. Появи се пушик под таблото. Кислородната бутилка не се е подпалила. Колата се подпали. Кислородната бутилка почне. Пламен Запрянов излиза на улицата, за да помогне. Аз дойдох заради колата да видя да няма човек вътре. Мисля, че е катастрофирала. А тя гореше вече. Чуваше се едно свистене такова, изглежда изпускаше или знам газ ли какво е. И усилваше се, вече като разбрахме, че стане нещо, дръпнахме тук и тя тогава се взриви. От ударната вълна покрива на автомобила пада в двора на близка къща.
Чупени стъкла има на комшията, моята врата на гаража се изкъртила, отворила се сама. Стъклата на работилни са чупени. Района на инцидента остана отцепен за няколко часа. По информация от противопожарната служба, бутилките са били превозвани в разрез с правилата за безопасност. При огледа е установена липсата на защитни шапки на спирателните вентили. Пореден епизод от сблъсъка между правителството и прокуратурата. Видеозаписи и списък, поискан от прокуратурата за всички български и чужди граждани, влизали в Министерския съвет през последния месец, породиха нова поредица от остри изказвания към държавното обвинение от премиера и вътрешния министър. Премиерът обяви, че за него главният прокурор е компрометиран. Иво Никодимов е пред МВР. Добър вечер, Иво. Какви са поредните атаки от изпълнителната власт към прокуратурата? Добър вечер. Критиките към прокуратурата започнаха още по време на отчета на МВР за миналата година. Вътрешният министър обяви, че разследващите полицаи в ГДБОП и Националната полиция са работили по 100 преписки, които са изпратени в прокуратурата и там били поставени на трупчета. Рашков обвини прокуратурата в бездействие и обяви, че МВР ще публикува списък с тези преписки. А премиерът Кирил Петков поздрави МВР, че връща законността и обвини прокуратурата, че не работи. И още една интрига от днес. Назначеният за нов министър, заместник министър на вътрешните работи Иван Демерджиев, отказа да заеме поста. Според Бойко Рашков, бившият служебен министър на правосъдието е недоволен от забавянето на плановете да заеме друга длъжност. Публикации, че прокуратурата е поискала от Министерския съвет списък, а отнесъл видеозаписи на всички, които са влизали в сградата на правителството в периода от 23 февруари до 23 март, излезе докато Вътрешното министерство представяше своя отчет за дейността си през изминалата година. Вътрешният министър не отрече информацията, но я коментира с думите, че от прокуратурата може да се очаква всичко. Аз очаквам прокуратурата да изиска видеозаписи от това кой влиза в българския парламент, кога е влязъл, как е влязъл, сам ли е влязъл, как е бил облечен, правил ли е изказване от трибуната, не е ли правил и така нататък. Та българската прокуратура си намира работа, която е извън нейните обичайно правомощия, да постига някакъв политически ефект. Премиерът Кирил Петков заяви, че не е информиран за подобно искане. Аз не съм информиран за това, но ако и това се окаже вярно, просто ще е пълно безобразие. Знаете, че в момента Министерски съвет е контактна точка за Европейската прокуратура. Ако се опитват да видят кой влиза и излиза от Министерски съвет, за да видят кои са хората, които дават сигнали, това ще е просто поредния саботаж. Министерският съвет стана контактна точка на Европрокуратурата след посещението на Лаура Кьовеши през март. Тогава европейският главен прокурор подчерта, че през миналата година български граждани са подали рекорден брой сигнали директно, каквато възможност има и чрез сайта на Европрокуратурата. От държавното обвинение отказват коментар дали са искали такъв списък, както и на упреците на премиера. По-рано Кирил Петков лично поздрави Вътрешното министерство за това, че е осигурило провеждането на честни избори. Ако това не се беше случило, ако имахме купуване на гласове, ако можеха местните дерибеи да продължават да контролират голяма част от гласовете на българския народ, всички ние може би нямаше да сме тук днес. Според премиера, с действията си вътрешният министър връща законността у нас. МВР е всъщност от страната на народа. В момента сме в времена на промяна. И всеки трябва да застане от страната на закона, от страната на народа или от страната на статуквото, от страната на корупцията, от страната на недосегаемите. Никой не е над закона. Това, което ние сме говорили не веднъж с министър Рашков и с част от колегите, че вече няма наши, няма ваши. По повод развитието на разследването срещу бившия премиер Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севделин Арнаудова, Кирил Петков отново атакува главния прокурор. Факт е, че господин Гешев за мен е абсолютно компрометиран вече. Той е компрометиран даже на ниво Европейски съюз. Факт е, че последните действия бяха ясно отразени по всички медии, но този път имаше една голяма разлика. Една и съща информация влезе в Европейската прокуратура, както и в българската. Критики към прокуратурата не спести и вътрешния министър. Според Бойко Рашков, МВР още през лятото са разкрили първите злоупотреби с пари за строежа на магистрала Хемус, но до момента няма резултат. Главният прокурор поне трябва да каже, смятам,
защото вече разследването месец юни ще стане на една година. Да каже, има или няма основание да иска на някой въобще имунитета. Но има там едни министри, има, които присъстват в досъдебното производство. В същото време Иван Демерджиев изпрати до медиите писмо, че отказва да заеме поста заместник министър на вътрешните работи. Преди повече от седмица заповед за назначаването му е подписана от премиера. Демерджиев обяснява, че до момента нямало яснота по важни за него въпроси. Колегата Демерджиев обаче, там идеята беше малко по-друга. Той да поработи малко, да ни помогне в този напрегнат момент сега в Министерството, след което идеята беше за нещо различно. И тъй като за момента няма движение по това, на това различното, за което така подсказвам, и затова колегата Демерджиев отказа да стъпи в длъжност. Вътрешният министър коментира още, че е готов да даде показания като свидетел по разследването за твърденията на Васил Божков, че е бил изнудван от бившите управляващи. Ако с това може да бъде полезен за разкриването на обективната истина. От Софийската градска прокуратура обявиха, че ще призоват в понеделник премиера Кирил Петков като свидетел да даде повторно показания по образуваното разследване за евентуално изнудване на Васил Божков. На министър-председателя ще бъде от определени и две резервни дати заради евентуална служебна ангажираност. От своя страна премиерът заяви, че ще отиде на разпит, защото не се страхува и няма какво да крие. По-рано правосъдният министър съобщи, че от прокуратурата още не са изпратили искане за правна помощ от Обединените арабски за разпит по видеоконференция на самия Васил Башков. С информация по тези важни теми днес, Иво Никодимов, благодаря ти. По време на отчета си Вътрешното министерство подчерта няколко особености на изминалата година. Изборите за три парламента, мигрантския натиск по границите ни и ангажиментите, свързани с COVID-пандемията. На този фон от МВР отчитат намаление на регистрираните престъпления с 3% в сравнение с 2020 година и увеличение на разкриваемостта с 1%. Така почти половината от заявените престъпления са разкрити. Убийствата обаче бележат ръст с 1/3, като неразкрити са 3, а през 2020 неразкрито е било 1 убийство. Съобщените на полицията телефонни измами през миналата година са с 52% по-малко, като 10 от тях са разкрити. С 10% повече обаче са престъпленията, свързани с домашно насилие, като сред тях има и две умишлени убийства. Запазва се тенденцията, разкриваемостта да е близо 60%. Насилие и в интернет. Какъв е поредният шокиращ случай сега от Дани? Да, за съжаление, педофили в интернет. Поредният беше разкрит от ГДБОП. 46-годишен мъж от Пловдив е набелязвал жертвите си в социалните медии, прикрит зад фалшиви профили. После изнудвал и принуждавал непълнолетните момичета да изпълняват сексуалните му желания. Пострадали са повече от 20 деца и то на възраст от 6 до 14 години. Мъжът подхождал персонално в зависимост от възрастта и емоционалното състояние на момичето. Всичко това с една цел – детето да бъде контролирано онлайн. За задоволяване на сексуалните си желания мъжът прехвърлял комуникацията в Skype, разкрили от ГДБОП. Такива престъпления са често срещани в България, нещо повече. Интернет-педофилите не дебнат жертвите си само в социалните мрежи. Ловуват най-вече в платформи за игри. Съвсем безобидни сайтове, в които деца се забавляват. Те там търсят своите жертви и през годините сме имали много случаи в сайтове, които са предназначени за възрастовата група от 7 до 11 години. Именно там педофили, които са създали фалшиви профили, имат по над 800 000 контакта. Винаги трябва да се говори с детето, че когато има коментар или поведение на отсрещния потребител, което го кара да се чувства неудобно, това е ясен знак и сигнал, че има нещо нередно. През последната година около 40% от постъпилите сигнали в Центъра за безопасен интернет са за престъпления от този тип. Има ясни признаци, които могат да подскажат, че едно дете е подложено на изнудване или тормоз в интернет. Рязка промяна в
Емоционалното състояние на детето, много силно затваряне в себе си, неспецифични и нехарактерни избухвания в плач, в смях. Явор Колев ежедневно участва в срещи с деца, за да ги обучава на безопасен интернет. За него превенцията е особено важен инструмент в борбата с киберпрестъпниците. Тяхната цел е не само да получат сексуални материали, а да изведат детето на улицата, да се срещнат с него и да злоупотребят сексуално с него. Никога не съм забравил очите на родител, след като е бил в съдебна медицина, обвиняващия поглед, въпреки че сме си свършили работата и сме задържали педофила. За мен е много по-важно превенцията. Експертите съветват родителите да сърфират заедно с децата си в интернет и да ги обучават как да боравят безопасно с него. Другото важно днес, президентът на Русия Владимир Путин е подведен от съветниците си, които се страхуват да му кажат колко зле върви войната в Украина. Това твърди Белият дом. Според британското разузнаване, пък руските войници в Украина отказват да изпълняват заповеди. Междувременно Путин подписа указ за пролетното набиране на руски граждани за военна служба. Вашингтон твърди, че Путин е дезинформиран за пораженията на руската армия в Украина. Имаме информация, че Путин се е почувствал подведен от ръководителите на военната му операция и това е довело до напрежение между него и генералите му. Смятаме, че съветниците са му предоставяли невярна информация относно хода на войната и за това колко незначителен е напредъкът на руските сили, както и за реалния ефект на санкциите върху руската икономика. Това е така, защото съветниците му се страхуват да му кажат истината. Според New York Times, разузнавателните данни показват нарастващата изолация на Путин. Не се знае как такъв лидер ще реагира на лоши новини, коментират от Пентагона. В същото време британското разузнаване твърди, че руските войници в Украина са деморализирани, не им достига оборудване и не изпълняват заповеди. Според ръководителя на британската служба за киберсигурност Джереми Флеминг, руски войници саботират собствената си техника и дори случайно свалят свои самолети. Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг потвърди сведенията на Пентагона, че руските сили не се изтеглят, а се прегрупират. Русия запазва натиска върху Киев и други градове. Можем да очакваме допълнителни офанзивни действия. Руският първи дипломат Лавров отговори на американската разузнавателна информация. Ако говорим за тези, чиито думи се различават от делата им, тогава има твърде много примери, когато Съединените щати казваха едно, а правеха нещо съвсем различно. Преговорите между Русия и Украина ще бъдат подновени утре чрез видеовръзка. Турският външен министър Чавушоглу заяви, че подготвя втора среща между първите дипломати на двете страни до две седмици. Ръководителят на френското военно разузнаване генерал Ерик Видо е освободен от поста си заради несправяне с работата, след като не успял да предвиди нахлуването на Русия в Украина. Още в началото на март началникът на генералния щаб на френските въоръжени сили призна, че е имало разминавания в анализите на французите и американците относно евентуална инвазия в Украина. В хода на войната днес украинската армия се подготвя за нови руски нападения в югоизтока на страната след прекратената офанзива срещу Киев. Според заместник началник щаба на украинските сухопътни сили, руските части край столицата са загубили настъпателните си възможности и променят тактиката си. Повечето руски войски са се изтеглили от Чернобил по посока на границата с Беларус. Това съобщи украинската държавна компания Енергоатом. Продължават опитите за евакуация на бедстващия Мариупол, където Русия се съгласи да отвори хуманитарен конвой. Изтеглянето на руските части от Киев и северния град Чернигов е резултат от усилията на украинските защитници, заяви президентът Зеленски. Според него сега агресорът подготвя нови удари в Донбас. На територията на Чернобил остава малък руски контингент, след като основните сили са се изтеглили към беларуската граница, посочва украинската държавна компания Енергоатом. По нейни данни, руските сили са напуснали близкия град Славутич, където живее украинският персонал на ядрената централа. Украинската армия съобщи, че Русия все още разполага с достатъчно сили за нападение срещу Киев. Ракетните удари край столицата са ежедневие на фона на промяна в руската тактика. Сега врагът предпочита да осъществява удари от голямо разстояние и избягва преките сражения. Налице са опити за удари в гръб с използване на мощна артилерия. Украина изпрати 45 автобуса в пореден опит за хуманитарни доставки и евакуация на цивилните от обкръжение и силно бомбардиран град Мариупол.
През нощта получихме послание от Международния комитет на Червения кръст, че Русия е потвърдила готовност да допусне хуманитарен конвой към Мариупол през град Бердянск. Евакуацията беше предвидена за днес, но от съображения за сигурност и по логистични причини е пренасочена за петък, съобщи пред Reuters Червеният кръст. В Мариупол остават блокирани около 170 000 души без храна, вода и отопление. Според кмета, жертвите там до сега са 5000. Ако бъде спазено, еднодневното примирие ще позволи извеждане на цивилните на запад към Запорожие през контролирания от Русия град Бердянск. Предишни опити за прекратяване на огъня се провалиха при взаимни обвинения на двете страни в конфликта. Едно предупреждение от Балканите. Има риск Западните Балкани да се превърнат отново в конфликтна точка, коментира в Благоевград премиерът Кирил Петков. По думите му, те отново са регион с висока нестабилност. Репортаж на Станислава Христова. Според министър-председателя, за да се избегне рискът от конфликт на Западните Балкани, трябва всички държави от региона да работят максимално конструктивно. Колкото е възможно, по-скоро да се изгладят различията по въпросите между България и Северна Македония, което ще отвори път към членството на съседката ни в Европейския съюз. Най-лошото нещо, което всички бихме имали, е Западните Балкани отново да са с висока риск на нестабилност, политическа, всякаква. Така че това България, Република Северна Македония, стана вече още по-геополитически въпрос, но аз като български премиер, разбира се, следа за нашите конкретни интереси. България не е обещавала конкретна дата за отпадане на ветото върху начало на преговори за членството на Северна Македония в Европейския съюз, добави още Кирил Петков. Имаме ясни неща, които трябва да се изпълнат. Нали, кога ще отворим архивите от двете страни, да видим за езика на омразата, какво сме направили заедно като механизъм. Да видим какво ще вкараме в европейската потенциална преговорна рамка, която всъщност вкарва Европейския съюз като гарант за нещата, които са важни за нас. Петков обяви, че очаква скоро да бъде обявен компромис между София и Скопие за две важни исторически личности. Историческата комисия е единствено тази, която може да даде на двете правителства, по кои от историческите фигури те са съгласили и кои от историческите факти вече могат да се приемат като общи. Доколкото съм информиран, прогресът е огромен в сравнение с преди. Кирил Петков коментира и данните от преброяването в Северна Македония. Единственият начин да имаме истински и преброявания, които ще зачитат всички българи в Република Северна Македония, е когато конституцията им включва колективни права. В Сандански Кирил Петков се включи в работна среща между общини от Република България и Република Северна Македония, които ще могат да кандидатстват заедно за европейско финансиране по програмата за трансгранично сътрудничество в периода 2021-2027 година. Пред представителите на над 50 македонски и български общини премиерът подчерта, че в интерес и за двете държави е да няма граници, да има общи бизнес и култура и тогава езикът на омразата ще си отиде, а регионът може да стане един от най-бързо растящите в Европа. Премиерът Кирил Петков се срещна с европейския комисар по съседство и разширяване Оливер Вархей. Двамата са обсъдили войната в Украйна и двустранните разговори с Република Северна Македония. Според Петков, правителството отстоява българските позиции и за първи път има сериозна подкрепа от Европейския съюз заради новия си подход към Скопие. А по време на срещата си с Вархей, президентът Румен Радев е заявил, че България очаква многобройните обещания на Република Северна Македония да започнат да се превръщат в резултати. Президентът е изтъкнал, че страната ни очаква конкретни стъпки за предоставяне на конституционни гаранции за реалното спазване на правата на македонските българи. Преустановяване на езика на омразата, съхраняване на вековното българско културно и историческо наследство на територията на Северна Македония, преди да даде съгласие за започване на преговори за членството и в Европейския съюз. По-късно пред журналисти държавният глава коментира, че резултатите от преброяването в западната ни съседка, според които едва 3504 души са се определили като българи, е още едно доказателство, че не трябва да отстъпваме от тази позиция. Не случайно на всички европейски лидери, на ръководителите на европейските институции, аз обръщах внимание непрекъснато. Следете какво става с преброяването в Република Северна Македония. Защото към нас постъпват множество сигнали за нарушения. И това е
поредното доказателство за безправието на македонските българи в Република Северна Македония, които не смеят да се заявят открито, че са българи, при положение, че тук над 120 000 са доказали с документ за произход, че те са българи. Това означава, че България трябва да продължава с политиката на вето за започване на преговори за членство, докато не получим ясни гаранции за това, което ви говорих преди малко. Защита на нашия интерес. Парламентарната бюджетна комисия изслуша двамата кандидати за управител на Българската народна банка, Андрей Гюров и Любомир Каримански. И двамата са предложени от управляващата коалиция. Гюров от Продължаваме промяната, Каримански от Има такъв народ. Какви визии за развитието на банковия сектор представиха те и каква подкрепа получиха от депутатите в комисията? Репортаж на Цветелина Катанска. С 17 гласа за депутатите допуснаха до изслушване кандидата за управител на БНБ на Има такъв народ Любомир Каримански. Андрей Гюров получи 9 гласа за, заради съмнение на опозицията, че няма диплома за магистър, въпреки че има степен доктор от Виенския университет. Господин Гюров има придобита степен доктор, но въпросът е дали тя е академично призната по съответния ред. Официалният документ, който съм представил към Комисията за бюджет и финанси е издадена диплома от Виенския университет за образователна степен доктор и тя е преведена официално в България, но ще представя и другия документ. В крайна сметка кандидатът на Продължаваме промяната беше допуснат до изслушване, но при условие, че ще предостави изискваните документи. Кандидатите за поста управител на БНБ представиха сходни визии за развитието на централната ни банка. Според Гюров трябва да се наблегне на промяната при поемане на риск от страна на кредитните институции. Аз тук мога да сравня тази ситуация с нивата на вакцинация срещу COVID. Дори числата съвпадат малко или повече, 30% вакцинирани срещу 70% невакцинирани. По подобен начин в българската банкова система отделни институции са вакцинирани срещу високи нива на риск. Каримански предлага да бъде повишена аналитичната информационна функция на БНБ, особено що се отнася до влизането ни в еврозоната. Населението ползва парите, но едва ли знае населението как да запази тези пари чисти, как да запази тези пари с висока скорост да се обръщат и как може тези пари да ги съхранява достатъчно благонадежно. Кандидатурите за управител на БНБ ще бъдат гласувани в пленарна зала на 7 април. Няма открити нарушения от НАП при проверка на имотите в чужбина на 38 висши държавни служители. Това заяви директорът на приходната агенция Румен Спецов след закрито заседание на ресорната парламентарна комисия. Случаите са от 2019 година и са по информация на ДАНС, изготвена по искане на главния прокурор. Спецов заяви, че при подадените имена има разминаване между декларираното имущество и обявените доходи, но за това имало обяснение. Ще ви дам пример. Без да посочвам конкретно лице, то е било длъжно да декларира дадена банкова сметка, която е в чужбина, в която, измислям си, има 10 000 евро, в която не е декларирана, съответно Компи установява това нещо, както и ДАНС, и на НАП е възложено да види откъде са тези пари и с какъв произход са. И в хода на проверките е установено, че тези пари са от друга конкретна дейност, за което съвсем не означава, че не са с неизяснен произход, но лицето все пак не е изпълнило задължението си да декларира тази сметка пред Компи. Бежанците с предоставена временна закрила да получават здравно осигуряване и медицинско обслужване, решиха депутатите с промени в закона за здравното осигуряване, приети на първо четене. Гласувани бяха и промени в закона за здравето, с които се запазва правото на здравния министър да въвежда противоепидемични мерки в цялата страна или в отделна област, още от Вера Александрова. Не е ясно откъде ще дойдат парите за здравни осигуровки и медицински грижи за хората с временна закрила, опонира опозицията. Предлага се този здравноосигурителен пакет да се финансира по начин определен с решение на Министерския съвет. Сега да сложим мокър печат върху проекта на закон за изменение на закон за здравното осигуряване и да предоставим на Министерския съвет да решава какво да прави и как да го прави.
Ама това е модела на джипката, който го отрекохме всички. Според Асен Балтов от ГЕРБ СДС, по-добрият вариант е да се създаде фонд за бежанците. Създаването на един такъв фонд щеше да свърши много по-добра работа, отколкото в момента да отваряме закона за здравното осигуряване и да се чудиме как да наместиме едногодишното присъствие на украинските бежанци, разбира се, ако дай Боже да не е по-дълго. От Продължаваме промяната увериха, че няма да се вадят пари от джоба на българите, а ще се разчита на европейски средства. В Европейския съюз в момента върви дискусия, която изглежда ще бъде успешна и ще се създаде фонд, който да компенсира страните, които имат направени най-големи разходи за сметка на държавните си бюджети, като е възможно тези разходи в голяма степен да бъдат покрити от този фонд. Според Възраждане, промените са дискриминационни, защото според тях се отнасят само за украинските бежанци. В законопроекта обаче не е посочена националност. БСП, Има такъв народ и Демократична България подкрепиха промените. Депутатите приеха и промени в закона за здравето, които дават правна възможност на здравния министър да въвежда при нужда и по препоръка на главния държавен здравен инспектор противоепидемични мерки. Но опасенията на опозицията, че медиците на първа линия няма да получават допълнителни средства, управляващите увериха, че тези пари ще останат. Национален протест срещу Българския футболен съюз блокира околовръстния път в София в късния следобед. Исканията са за оставки на настоящото ръководство. Още по темата сега от Тереза Мотовчиева, която е в студиото. Здравей! Добър вечер и от мен. Няколко стотин души, сред които и много деца от различни футболни школи в страната, подкрепиха протеста пред сградата на футболната ни централа в Бояна. Исканията са добре познати на всички. Те настояват за промяна в начина, по който се управлява българския футбол. Протестиращите блокираха околовръстния път, както и вие споменахте, разпалиха димки и за кратко затрудниха движението в района. Преди това обаче част от хората, които присъстваха, сред които и деца, замерваха фасадата на футболната ни централа с различни неща. Действията им провокираха остър коментар от страна на Димитър Бербатов, който подкрепи протеста, но осъди подобен тип актове. Какво точно каза той и как се разви днешния ден, гледайте след минути в спортните ни новини. Ще гледаме, ще бъде интересно. Благодарим ти, Тери, още спорт след малко. Тази вечер в София Българската агенция за инвестиции раздаде своите награди за най-значими инвестиционни проекти. Водещи критерии при определянето на победителите са обемът на инвестицията, броят на разкритите работни места, както и района, в който се открива ново или се разширява вече съществуващо предприятие. Дружеството Балкан Фарма Дупница АД, което е вложило над 73 милиона лева за нов производствен цех в района на Дупница, е носител на голямата награда инвеститор на 2021 година. В конкурс участват 40 компании в сферата на икономиката, здравеопазването и информационните технологии. До финала стигнаха 15 компании, които се състезаваха в различни категории. За времето сега силен вятър в страната днес. Само в София има над 50 сигнала за счупени клони и дървета. Най-много те са от районите Витоша и Овча купел. Владимир Ковачев е в студиото сега с отговор на важния въпрос. Така ветровито ли ще бъде и утре? Добър вечер, Влади. Добър вечер. Да. За съжаление, да, оправдават се предупрежденията за опасно ветровито време днес. София е сред местата с най-силни пориви. Над 70 км в час в южните квартали. В Хасково и Враца почти 90 км в час. Причината е мощен пренос на по-топъл въздух към Балканите в предната част на средиземноморски циклон с център в момента над Апенините. Код жълто и код оранжево за южен вятър със скорост над 80-90 км в час остава в сила и през нощта, както и утре, за времето през почивните дни, след минути в прогнозата. Благодарим ти, Влади. За времето, подробностите веднага след новините. А късната емисия започва в 23 часа. Приятна вечер от нас. Довиждане.